Специално за Атанаска Манева, лично. От нея смърт син, Очо Манев, Слободаш. На лайв, кажи кой е Бай Васко. Бай Васко е на бати Жоро Манев, баща му. Това е стар музикант, който сели до стадион. Да е жив и здрав. Вече годините са малко помички. А помичко. Но има най-хубав акордеон. В България. Бати Жоро се подвижил до това да има най-хубав акордеон. Нека да е жив и здрав. С мамичко. Това е. Те ще направим нещо планирано. Кажи дядо специално за тебе. Айде! Гас! Митко, снимам те. Не, не, не. Баща ми.